Здравейте, аз съм Стела и вие сте в моето шоу и гледате Да, както може да сте гледали в миналия ми клип, когато започнах с първия ми клип. Втория ми клип е какво имам в чантата си. Така, сега че взема чантата. Сега, аз имам две чанти и ще покажа и в двете какво имам. Едната е по-за официален случай, а другата е просто така за игра. Значи, първата чантичка е тази с два джоба, отвътре с розово, че се е черна. Така, хайде да отивам в другата стая и отиваме. И продължаваме. Това е значи так, поема в чанта си. И аз ще направя клип какво имам в чантите си. Първата чанта, както ви свети, вече, е тази. Отвътре, това е за отвора, отвътре е розово. Ще отворя сега в първият най-долният джоб, където имам два листа. Един с една песен на Let It Go, а пък другото е нещо по история. Тук имаме ни чорапи, не знам защо са тук. Имам пакет с кърпички, имам телефон, някаква секретна игла. Телефона ми е и една кутинка. Нямам нищо друго в джобите си, пак ще прибера. И една рексона. За кутинична. Аз ползвам това. Така, втората чанта, какво има? Това е елегантна чанта, която се носи и така, и има си дръжка за през рамо. Вътре в нея има един чип сенки. Така. Има глан. Има черен молив и бял молив. Значи тук е белия или силия, а тук е черния. Имам коректор, за да потечи други стегна. Имам гумичка, тъчна ягода. Имам си заздравител за устни, който е от Oriflame. Само не се вижда. Имам едно червило розово. Имаме и розово план, който е много красив. Имам парфюм. Не знам точно какво е. Така, ще свършва вече.
Имам едно гледало, както виждате с от лаптопа и няма друго. Така. И това беше от мен, това беше тази клип. Поемам в чантата си, или по-скоро аз поемам в двете си чанти. До нови срещи и довиждане!